9 юли. Притча първа. Притчи на Давидовият син Соломон, Израилев цар, за да се познаят мъдрост и поука, за да се разбират благоразумни думи, за да приеми поука в мъдрост, правда, съд и справедливост, за да се даде остроумие на простия, знание и разсъдливост на младежа, за да слуша мъдрият и да стане по-мъдър, и за да добие разумният способност за мъдри съвети, за да се разбират притча и иносказание, думите на мъдрите и гатангите им. Страхът от Господа е начало на мъдростта, но безумните презират мъдростта и поуката. Сине мой, слушай поуката на баща си и не отхвърляй наставлението на майка си, защото те ще бъдат венец на благодат върху главата ти и огърлица около шията ти. Сине мой, ако грешниците прилъгнат, не се съгласявай. Ако рекат ела с нас, нека поставим засада за кръвопролитие, нека причакаме без причина невинния, както Шиол, нека го погълнем жив и цял, като онзи, който слиза в рова. Ще намерим всякакъв скъпоценен имот, ще напълним къщите си с плячка. Хвърли жребия си сред нас и нека имаме обща кисия. Сине мой, не ходи на път с тях, въздържай ногата си от пътеката им, защото техните нозе тичат към злото и бързат да проливат кръв, защото напразно е простряна мрежата пред очите на каквато и да било птица, и те поставят засада против своята кръв, дебнат собствения си живот. Такива са пътищата на всеки сребролюбец. Сребролюбието отнема живота на завладените от него. Мъдростта възгласява по улиците, издига гласа си по площадите, вика по главните места на пазарите, при входовите на портите, прогласява из града словата си. Невежи, до кога ще обичате невежеството? И присмивачите до кога ще се наслаждават на присмиха си, и безумните ще мразят знанието. Обърнете се при изобличението ми, ето, аз ще излея духа си върху вас. Ще ви накарам да разберете словата ми, понеже аз виках, а вие отказвахте да слушате. Простирах ръката си, а никой не внимаваше. Отхвърляхте всеки мой съвет и не приемахте изобличението ми. То и аз ще се смея на вашето бедствие. Ще се присмея, когато ви нападне страхът. Когато ви нападне страхът като опустошителна буря и бедствието ви се отстреми като вихрушка. Когато скръб и мъка ви нападнат. Тогава те ще ми призоват, но аз няма да отговоря. Ревностно ще ме търсят, но няма да ме намерят. Понеже намразиха знанието и не избраха страха от Господа, не приеха съвета ми и презряха всичките ми изобличения. Затова ще ядат от плодовете на своя път и ще се наситят от своите замисли, защото невежите ще бъдат убити от своето упорство и безумните ще бъдат погубени от своето благополучие. Но всеки, който ме слуша, ще живее в безопасност и ще бъде спокоен, без да се бои от зло.